Здравейте хора, аз съм Макумбата Прави. Днес ще покажа предния си видеоклип. В принцип не мислех да снимам клип. Този клип дори няма да обработя. Просто исках да ви кажа, че Стан, Стефи, Флапа и Гери, ютубърите ме подписваха в Инстаграм. Ако не вярвате, сега ще ви го докажа. Така. Но първо да видим колко абонати са. Така, Герито. 122 314 абоната. Флапата. Чакаме. 191 511. Аз ще се абонирам, че да им види в някакъв случай да им види канала. Не вика, ето сними абонат, ще го отследвам. Виждам Стефито. Стефито има 178 000 абоната. 138. Станчето. Стан има 255 370 абоната. И така, нека да пристъпим към инстаграмчето. Казах инстаграмчето, не ютубчето. Много добър. Така. Сега ще ви го докажа. Отивам при мен. Така. Отивам на последователя. 29 на след. Отивам най-надолу и виждате Стан, Стефи, Гери. Без флапата. Окей, без флапата. И ги виждате. Те между другото наистина участваха в Studio Queens. И ето ги. И по принцип нямаше да снимам такъв клип, обаче ме беше страх да им да ме отследват. Да не мога да го кажа. 100 000. Окей, като цяло. Да. Като цяло, това беше всичко от клипа. Ако ви е харесал, се абонирайте за канала ми. Ставете един лайк. Абонирайте за канала ми, това ви казвам. Споделете това видео. Аз хем съм последвал Забел, ма то колко Забела има. И да, като цяло. И да, вижте ми тук мускула кафе мощен. Тук съм мега на високо. Тук Гали играе. Тото и не е Макарена. Да, ама нищо. Да. Ако ви хареса клипа, казах какво да направите. Аз съм Макумбата Прави и до скоро.